Roblox, аз съм Гумидейл, това е сървъра FutureCraft. Тук са правилата. Ето. Така няма да ги чета. Това е портала към Недъра. Това е банкомата, където може да вземате пари. Пък това е портала към LARP Survival. Сега ще ви разведа из сървъра. LARP. Отивам на първия LARP. Така. Това е LARP Drop. И това е по-точно евента. LARP евент. Отивам на другия LARP. Enchant. Така. Това е LARP Enchant. Тук може да се енчантвате оръжия. Чуваме на LARP End. Това е LARP End. Странно е. Това на следващия LARP Event. Event няма да ходи. При малко бях там. Това на LARP Food. Това е LARP Food за храна. Като пускате итем, тази врата се отваря. Отивате, там натискате бутоните и ви дава храна. Следващия LARP е Homes. Това е LARP Homes е. Тук може да си купите къща за $500. Трябва да извикате Owner или админ. Следващия LARP е Jail. Това е затвора на сървъра. Там наказват хората. Ето го, няма да го показвам. Следващия LARP Jump. Това е LARP Jump. Тук те изкачате каквото скачате може да правите. Следващия LARP е LARP Money. После ще ходим на LARP музей. Това е LARP музей, тук те натискате и може да вземате пари. Вече от 206. Отивам на LARP музей. Това е банкомата, да ви показах. Това е LARP музей. Ето къде има някакви статуи и такива. Следващия LARP е Недър. Това е LARP Недър. Следващия LARP е парцели. Парцелите са безплатни, там може да си избирате парцел и пишете на команда и ето няма да учите, просто вижте как гледате, ще го видите. Следващия LARP е LARP правила, го видяхме, на спална беше LARP Private.
Това е ларп привет, който всичко пише за резиденция и за привет. Ларп. PvP. Това е ларп PvP, тук може да се биете. Следващия ларп е Рес. Ако да носка ще да му уби. Ето пак също като за резиденцията и за приватето. Ларп. Санд. О! Това е ларп санд. Чай да гледа на сушата. Следващия ларп. Шоп. Шопа е много як, мен много кефи. Това е ларп шоп. Ето го, няма да ви казвам, само те ще ви го такова. Това е ларп шоп. Ларп. Следващия ларп е ларп 2. Така, ларп спално го знаете, ларп survival. Отивам на survival да ви покажа. Това е ларп survival, тук също е PvP. Територия има. Следващия ларп е... Чето ли беше бе? Темпъл. Това е ларп темпъл. Тук нещо като джамп пак може да скачате. Следващия ларп. Замък. Не. Лут. Това е ларп лут, където може да се вземате дърва. И ларп замък следва. И това е ларп замък. Както виждате, следващия ларп затвор. То същото е. Няма да ходим там. Тъй че това беше от мен. Това беше от мен. Аз съм го видел. Абонирайте се. Харесвайте. Коментирайте. И до скоро.